Днешната декларация на БСП, трябва да кажем, че доказва едно единствено нещо, че това е партия, която всеки път достига зеещи висини в наглостта, в безсрамието, партия, която пее в лицето на своята председателка ария на позора. Арията на позора, чието добър изпълнител е госпожа Нинова, съдържа няколко елемента. И тя е директен призив срещу разума, срещу фактите, срещу здравия смисъл. Здравия смисъл, госпожо Нинова, и господин Попов представлява проверено емпирично знание. Какво знаем за партията БСП? Знаем, че това е партия с грешено име. Тя е небългарска социалистическа партия. Тя е наследник на небългарската комунистическа партия. Партия, която два пъти се опита да направи нашето отечество република на Съветския съюз, три пъти докара България до фалит, изби елита на България и вкара в затвора спасителя на българските евреи. Господин Тодоров, само за момент. Моля за ред в залата. Продължавайте, господин Тодоров. Вашите конгреси следват онези поредици конгреси на другата небългарска партия, комунистическата партия, чието наследник сте вие. Партията, която осъди спасителя на българските евреи. Партията, която уби наследниците на баба Тонка. Партията, която уби над 30 000 българи. Клахте българите, както и Турчин не ги е клал. При внимателно изследване на образа на небългарската соцпартия, ясно се вижда едно нещо, че това е партия, която е съставена от особена порода нагли хора, които се опиват от своята безнаказаност. И това, че вие не можете да изтърпите фактите, които казвам в момента, са единствено доказателство за правилността на това, което аз говоря. Днешната буркиня с корупцията, госпожа Нинова, би трябвало да отговаря на конкретни въпроси. Ако в България имаше съд, ако в България имаше прокуратура, тя отдавна трябваше да бъде на място хладно, на място тъмно. И понеже от нежния пол, няма да призова на това място хладно и тъмно тя да прави от големи камъни малки камъни, а от малките камъни чакъл, но все пак трябваше да понесе някаква отговорност за нахалството, което демонстрира всеки път, колчем цъфне на тази трибуна.